Шоуто представя. Може ли да направим нещо, някакви шот? Охо, вие сте приготвили ли? Е, аз исках да го направя, че импровизирам без да е за сценарий. Няма нищо. Айде, момчетата от Шот Им Бар Лейбъл. Това е Тони, това е Иванс. Между другото, миналия път го представих. Иванс е цигулар. Аз го накарах да стане бавен. Тяхното му се сърдат. Купиха му цигулка за 6 000 лева, той я продаде. И спи пари. Простак. Добре, сега ще го дам по телевизията как се прави на палячо. А, Иванс, как може такива работи да? Добре. Диджей, готов ли си с музиката? Момчета, готови ли си? Айде покажем на нашите гости, на нашата платена публика, какво можете. Аплодисменти и старт! Нямам пари за управление.
Браво, браво, браво. Не знам кой е учи на тези работи. Ай, добре, ай поклон. Ай, аплодисменти. Така. Диджей, намали. Намали. Това са...